лъжа или истина. Много знаем за лъжите, защото ние сме големи специалисти в лъжите, така че тези от вас, които останат, накрая ще имаме медитативна практика, ще разберат малко повече за това, кога лъжеме, от какво е продиктувана лъжата и истината. Всъщност, кога и как може да познаваме дали ни лъжат, дали ние самите не се вкарваме в някаква такава интрига, схема, в която самите изпадаме в това да бъдем излъгани или ние самите да лъжеме. За да разберем какво е това лъжата, естествено пак през моята призма, лъжата и истината, ние принципно трябва хубаво да разберем как се поражда истината. Истината се поражда, тя е факт, само когато виждаме нещата. Те са факт, всичките неща, които виждаме, те са истина. Ще кажете много тривиално, обаче тук веднага ще усложня нещата и ще кажа, че всичките неща, които ние контролираме, които може да контролираме, те са в тази истина, в която е около нас. Всичките неща, които не може да контролираме, тези неща, които са като наши мисли, като наши мисловни процеси, които не може да ги пипнеме, всъщност това е лъжа. Голяма част от вас е възможно да не се съгласат с това нещо. Аз се опитам да се обоснова в момента какво имам в предвид. Точно за това принципа на йога е в това да контролираш тялото си, защото тялото е нещо, което наистина можеш да видиш, да пипнеш. След малко минавам и през петте сетива. Тоест нещата, които може да управляваме, реално погледнато нашите пет сетива, да ги дигаме нагоре, да ги правим по-сензитивни, по-чувствителни, това означава, че ние живеем в истината. Всъщност, за да живееш в истината, ти трябва да познаваш чувствата, които притежаваш. Това е много интересно, защото голяма част от хората не се замислят от какво са породени чувствата. Чувствата са, си представете нещо, което е една стратегия, стратегическата игра на това как нашето, как отразяваме дадено поведение или дадено действие с човек. Тогава се поражда чувство. Когато имаме взаимодействие с обекти, отражението, което ние правиме, това са нашите емоционални зависимости, това са нашите емоции. Представете си колко много емоции могат да бушуват в нас и в същото време сноп, набор от такива емоции, повтаряйки ги с нашите мисли, реално погледнато те могат да преминат в чувство. Точно затова днес искам да поговорим малко повече за това и да опознаем нашите чувства. Тоест, истината е само когато ние познаваме нашите чувства. Нашите чувства се пораждат от взаимодействието с субект. Какво означава това? Трябва да има човек, с който да взаимодействаме. Ако няма човек, с който да взаимодействаме, тогава ние почваме да мислиме прекалено много. Когато почнем да мислиме прекалено много, ние тогава сме в бъдещето и тогава се появява лъжата. Защото принципа на лъжата е точно в нашите мисли, които са породени от лявата половина на мозъка, за да може да изчисли нашето бъдеще. Тук искам веднага като доказателство да подкрепя това с пример какво се случва при децата. Децата идват, познавайки, т.е. с чистата истина. Ние всички го знаем това нещо. Децата в най-първоначална възраст, докато са малки, те не умеят и не знаят какво е това мозъка, не знаят какво са мисловните процеси и в същото време те не могат да лъжат. Нали? Лъжата се появява в малките деца като начин, в който те преоткриват света, в който живееме. Какво означава това? Това означава, че започват мисловните процеси, в които изпитват
тези програми, в които участват, нали, с нас родителите. И когато ние ги обучаваме по някакъв начин и те започват да работят, да опознават мозъка, където се появяват мислите. Точно затова децата използват лъжа, за да могат да разберат докъде могат да стигнат. Те всъщност експериментират с мозъка. С този мозък, с техния мозък. Така че, когато се появят прекалено много мисли, които въобще не помагат на човека, ние минаваме в царството на лъжите. Когато прекалено много мисли, започваме да обмисляме неща, които не съществуват в физиологията, в битието ни, това не е истина, а те са в нашето мисловно пространство. Тези неща, натрупвайки се, буквално могат да повлияят върху нашите чувства. И това е процесът, в който много често се случва при наречената и материализация. Когато успее човек да разбере какво е това чувство и когато успее да направи, да трансформира мислите в чувства, точно тогава се в същото време и да събере тази информация, точно тогава се появяват и тогава се появява истината. Значи умението да трансформираш и да се появи истината е принцип, в който когато разпознаваш своите чувства, т.е. когато имаш прекалено много мисли, ти да разпознаеш своите чувства. Или, казано с други думи, да мислиме върху чувствата си. Т.е. да мислиме чувствайки. Защото ако не мислиме чувствайки, тези наши мисли се събират, както Сай Баба много хубаво го беше казал и много хубава аналогия беше дал с плъта. Когато имаме прекалено много мисли, това е памук. Аналогията беше с дрехата. Какво е дрехата? Аз и минали път го споменах. Дрехата е лъжа, защото всъщност ние не виждаме нашата голота, т.е. тя прикрива нашата голота. В света, в който живеем, ние сме измислили как да прикриеме голотата си. И реално погледнато, мислите са като памук. А пък желанията, които имаме породени от тези мисли, образуват тези нишки, с които се прави ума, който е плътта. И вече плътта може да стане дрех. И ние така се обличаме непрекъснато в едни лъжи, може да се каже, в което това не сме ние. Всъщност ние се наблюдаваме колко сме красиви, правейки заключение на това как изглеждаме. Нали, а всъщност това не сме ние. Реално погледнато, истината седи зад дрехата, което е лъжа, която е събрана от нашите мисли, които са провокирани от желанията, забележете, на други хора, които да искат да продадат дадена стока, за да могат други пък хора да се представят не със себе си, не със истинското си аз, а с това как ще се представяме пред обществото. Или на един от предните лайфове говорихме за това, за маската, за тази маска, която имаме, която е нашата личност, което означава от френски person, което пък от своя страна означава персона, която има маска. На времето аз това го споменах. Това се използва в театрите, да играят различни персони, различни личности. Така че, край на кращата, накрая, обаче, преди да си легнем, да кажем, ние сваляме тези дрехи, сваляме тази лъжа, отиваме в банята, истински такива каквито сме, правиме си един душ, поливаме се и лягаме. И тук йога, се връщам, нали, на някои неща, които съм говорил в предни лайфове, е хубаво да свалиме тази маска и да върнем деня назад, защото реално погледнато, това е истината в нашия ден. Този принцип, в който ние сме изживели тези ситуации без дрехи. Тоест, махаме лъжите, махаме, сваляме маските, махаме
всички мисли, които сме имали, защото мислите, които имаме, всъщност това е лъжата, в която живеем. Тя не е облечена. Как може ли да видим мислите? Не, не може. Щом не може да контролираме мислите, макар че ще кажете, че много маркетингови стратегии са направени точно за това нещо, да повлияят върху мислите. Когато има прекалено много мисли, тогава се заформя чувството на човека, за да може това нещо да се прояви като истина. Затова ви давам тези принципи, в които да разберете какво означава истината за даден човек. Истината за всеки един човек, тя е свързана с това какво всъщност чувства. Тоест, усещанията и чувството са най-важното нещо, което е в нашия живот. Защо е изключително важно това нещо? Дал съм го и като пример на медитативни техники. Когато влезе човек в медитативна техника, то е тук и сега, тази медитативна техника, реално погледнато, е свързана с това да си затворим очите, да влезнем в себе си, тогава ние контролираме какво? Ние влизаме в тялото, контролираме и усещаме нашето тяло. И всички практикуващи йога, практикуващи медитация казват, махнете мислите. Защо именно да се махнат мислите? Точно защото самите мисли са лъжата, която ни кара от съответно програми, които са около нас, ние да не сме това, което сме. И всъщност, махайки мислите, ако това нещо всеки един човек може да го направи, аз лично го препоръчвам всеки един да направи техника, с която да намери своята техника, с която да махне абсолютно всички мисли, защото само тогава човек живее без лъжа във времето, в което живее. Сега ви давам една бърза практика. Тези от вас, които са отворени към тези практики медитативни, които давам. Тези от вас, които не искат, няма проблеми, но затворете си очите и усетете всички мисли, които имате в главата. Усетете като енергия, ако искате, усетете ги като балони и вижте как бавно стъпвате по една пътека, поляна, която ви води към една река. Седнете внимателно до тази река, усетете камъчетата, усетете водата, чуйте как шуми самата река. Тогава, когато ви дойдат всички тези мисли, които са в главата, се опитайте и ги вижте как се превръщат в риби и ги пуснете по течението на реката. Почвате да махате или вижте как рибите почват да плуват в реката от главата ви, една по една, почват, превръщайки се тези мисли в риби, как отплават в самата река. Вие реално погледнато се чувствате много по стабилни, устойчиви, по-спокойни. Защото когато имаме прекалено много мисли в главата, ние не можем да бъдем спокойни. А сега си представете как махате и последната риба от главата ви и тя става празна. Ето това е принципът, приятели, който може да си правите всеки ден. Прост, ясен, точен, в който малко по малко се учиме как може да махаме тези наши мисли. Може да си отворите очите, тези от вас, които правят практиката. Съответно, могат да напишете как се чувствате. Имаше ли ефект това при вас? Тези от вас, които не са направили, горещо ви препоръчвам самички да си я направите. Сядате и ги пускате да отплават. Смисъла на познаването на истината е в това да нямаме мисли. Пак казвам, защото мислите, това е принцип, в който ни отдалечава от истината. Всъщност това е лъжата, в която живеем. Децата я откриват в последствие, почват да я изучават и точно за това много често я прилагат към нас с принцип на лъжа. Ако родителите не вземат съответните мерки, те много често разбират, че това нещо работи в света, в който живеем.
хубаво е да имаме доверие, разбира се, към децата си. Хубаво е да разберат, че ние всъщност помагаме, т.е. ние сме в, така да се каже, в една игра. Те са просто по-малки на физическо ниво, но на духовно ниво. Децата ни могат да бъдат много по-възрастни от нас, ако искате, даже на животи, които принципно се получават на планетата Земя. Кармичните връзки при тях, те самите могат да са по-чисти или по-замърсени на кармично ниво и да имат повече работа, но древните души, които идват в България като цяло, много често избират принципа, в който да се срещат и да отиват в семейства, в които имат подобни карми. Тоест, подобни причинно-следствени връзки, които са натрупали в животите. За да може да им е по-лесно и да се разбират по-добре, докато правят съответни комуникации и взаимоотношения и така малко по малко да изчистват себе си. Проверявам, ако имате някакви въпроси, разбира се, може да пишете. Това е принципа, който исках да ви кажа за медитацията, защото медитацията е усещане. Когато усещаш и чувстваш принципа, ако влизате в по-дълбоки такива състояния, това е принципа, в който живеете тук и сега. Принципа на живеенето тук и сега е принцип, в който вие се доближавате до самата истина. Принцип, който има мисловни процеси, които са свързани с бъдещето, тогава, реално погледнато, няма истина. Истината се появява след време, когато всички тези процеси като мисли по една или друга причина са материализирани, за да може, забележете, ние да го видим с очите си. Сега отивам и към сензориката, към това, виждайки го с очите, ние всъщност очите отговарят за истината. Принципът, че го виждаме, означава, че това е истина за нас. Принципът, че го чуваме, това означава, че е истина. Принципът, че имаме развито обоняние, ние буквално разбираме, че трябва да работим с тази сензорика, за да може по-ясно да разбираме кое нещо е лъжа и кое нещо е истина. Ето ви го и веднага принципа, в който ви казвам. Ако имаме добре развити сетива, ние ще може да сме много по-близо до истината. Тоест, ние ще разбираме кога дадена система се опитва да ни манипулира, защото вече имаме няколко пластово, така да се каже, сканиране, за да може да разбереме това истина ли е или не е истина. Значи очи отговарят за истината, слух, обоняние, вкусовите рецептори и тактилността, с които ние накрая аз съм приготвил ни пословици, поговорки, даже сега може би времето да ги кажа, от рода на око, т.е. И сега ще ги отворя, за да ги видим всички и да ги изкоментираме. Бяха много интересни. Аз съм си ги извадил на лъжата. На лъжата краката са къси. Извадил съм тези, които са много интересни. Исках просто да ги прочета, за да мога да видите как народното творчество във времето е описвало лъжата. На лъжата краката са къси. Тоест, има крака, което означава, че принципа на лъжата е да не се задържа на едно място, тя не може да бъде ситуирана, поставена. Тя има крака, тя се движи, тя бяга. Няма как да бъде оставена на едно място. На лъжата по-лесно се вярва, отколкото на истината. Защо? Защото много по-лесно е да представиш дадена мисъл на даден човек, отколкото да му представиш истината. За истината се иска много работа. За истината се иска натрупване на качества и на чувства, което е работа,
и това да можеш да работиш, за да можеш да осъществиш и да направиш истината. Затова много по-лесно е да се прокара една лъжа, защото тя е просто една мисъл. И тук сега наистина става много интересно. Това са едни от принципите на лъжата. Хубаво е всеки един човек да ги знае. Който излъже един път, 100 пъти право да казва, не му хваща вяра. Аз съм го взял така от народното творчество, което перефразирано означава, че ако един път излъжеш и 100 пъти да кажеш след това истината, няма да хване вяра, т.е. не може, няма да ти повярват. Ето и формулата, която съм изследвал и при други изрази, както този, ако излъжеш един път, не ти вярват до века. Век 100 години. Тоест, наистина има смисъл в стотицата, защото, приятели, ако принципът е в това, наистина, ние, лъгайки само веднъж, след това, трябва 100 пъти нас да излъжат, или 100 души да не ни повярват в това, което казваме, е принцип, в който само си представете, че това нещо работи по този начин. Това означава, че е много важно да внимаваме какво му казваме, защото наистина трябва изключително много работа и труд да положиме даже за една лъжа, която, ако ме питате мене, даже понякога е толкова скрита. Аз съм имал случаи, в които наскоро ме питаха как ставаше въпрос в работна ситуация, как това лъжа ли е един вид, когато криеш истината. Принцип на фирмата е, нали, да не се казва истината. Тоест, клиента естествено винаги е прав, но не е хубаво да му се казва истината, което, ако ме питате мене, си е лъжа. Ако ти криеш от клиента истината, тогава влизаш в схема и тогава е много хубаво трябва да си помислиш за какви хора и за каква фирма работиш. Защото понякога, разбира се, ти си плащаш за това нещо, за принципа, който се използва лъжа, но ако го правиш осъзнато, нали, плащаш много повече. Тоест, ако го правиш неосъзнато, не с разбиране, не знаеки какво се случва, можеш да минеш, така да се каже, през капките. Обаче, ако принципно осъзнаваш, че има нещо неправилно, когато правиш такива неща и това нещо не ти харесва, по-добрият вариант наистина е да не лъжеш, защото след това, лъжейки това правило, ти трябва да го изчистиш 100 пъти. Или 100 пъти ще ти излъжат, което е доста, или във време това нещо ще се разпространи в пространството. Така. Добра вечер на всички, които се включват сега. Истината, лъжата и истината си говориме. Може да задавате вашите въпроси. Някой, който го интересува това, което казвам. Аз продължавам с пословиците и поговорките. Те са изключително интересни. Спрях се само на тази. За това колко е силна продължителността на лъжата. Ето е следващата. Ние лъжем трима, а нас лъжат 300. Пак стотицата. Това е един много интересен закон, който го изследвах, нали, и наистина е в силата си. Така че хубаво е да казвам истината. Наистина по-добре да се позиционираме, да не лъжеме, да заявяваме себе си, за да може да сме чисти, за да може да изчистиме себе си. Избележете да сме по-близо до истината, а не до лъжата. Защото когато сме близо до истината, ние повече разбираме чувствата си. Пак се повтарям от преди малко. Ако сме по-близо до лъжата, тогава сме много често в мисълта. Тоест има тези риби, които направихме преди малко медитацията, за да видите как те
те са толкова много, че ние мога да напълним цял язовир с тази риба. И пак да има. Лъжата и тези мисли, които са в главата ни, пораждат емоция. Емоционалните зависимости са изключително нещо, което тормози много хората. И ако ние самите знаем, че има начини и методи, с които това нещо да се махне от главата ни, един от начините наистина да казвам истината и малко по малко да се отървавам от тази емоционална зависимост. Миналия път ви показах на един от лайфовете от живите как да откривате това нещо. Ако тук ви боли принципа на огъня, на фалангите, на логиката, на волята и на емоцията, ако имаме болешки, то ние сме свързани с принцип на емоция, което означава, че има около нас такива емоционални процеси, които са свързани с мисловна дейност, която е свързана с желания. Когато има желанията, значи това е лъжа. Така е, за съжаление. Сега някои от вас могат да кажат, сега не трябва ли да имам желания. В духовния свят желанията са свързани с нещо, което то даже не е в духовния свят, в материалния. Имаш ли някакви желания? То ги няма. Ти не мога да ги пипнеш. Смисълът на това е да вкараш енергия там и да ги придобиеш. Което си е лъжа само по себе си. Плащаш си го, нали, по някакъв начин и какво се случва, хъбиш енергия. Няма проблеми. Ясно е, че всеки може да извади някакви пари. Въпросът е, дали обаче тази енергия ще ти стигне да се осъзнаеш какво е истината, защото осъзнаването на истината означава да осъзнаеш чувствата си. Това е принцип, който се поражда от това да разпознаеш и да опознаеш твоите пет сетива, което от своя страна е интуицията вътре в нас. Тогава ни е много по-лесно да разпознаваме кой е нашия път. Сега ще питате, ама защо това нещо, защо ни се случва, защо го искаме. Ами принципът е, защото искаме да разбереме каква е нашата мисия. Няма как да разпознаваме мисията, ако сме непрекъснато в емоция, в желания, в мисли, които пораждат лъжа. Няма как. В един прекрасен момент ние се обръщаме и започваме да вървиме в истината. Тоест искаме да разбереме повече за истината. Истината се разбира с нашите чувства. Ако може да трансформираме нашите мисли в правилни, да кажем, в осъзнаване, в разбиране на чувствата ни, тогава, мислейки за чувствата, е принцип, в който ние се доближаваме до истината. Но забележете, започваме да мислиме върху това какви чувства изпитваме. Какви чувства може да изпита човек? Той може да изпита чувства към друг човек или към действие, което е ние буквално това е отражение на ситуацията към даденото действие, което сме направили към даден субект, нали, към даден човек, не към обект. Това е изключително важно да го разберем, когато тръгваме да осъзнаваме какви са нашите чувства. Затова много важно в медитативни състояния, когато ние се намираме, да влизаме вътре в себе си и да усещаме, да чувстваме. Затова, може би, сте чували други, които водят медитации или по-дълбоки, се казва усетете, почувствайте. Ако ние почувстваме, буквално ние го сътворяваме. Това обаче, за да се стигне до този момент, ние трябва да съберем мислите си концентрирано върху чувствата. Това е принципа, в който ние може да познаем истината. Нали? Защото първо ние така опознаваме себе си. Петте сетива играят изключително важна роля за това нещо. Петте елемента в тялото ни са другото изключително важно нещо. Връзка с земята, връзка с водата, връзка с етера, връзка с въздуха и огнения елемент в тялото. Направим ли тази връзка? Подредиме ли сетивата? Усетиме ли?
принципа, равномерно почваме да ги развиваме, тогава ние почваме да чувстваме, което ни доближава изключително много до истината. А така, чета още. Лъжецът и сам себе си лъже. Нормално е, когато имаш прекалено много мисли, ти не знаеш всъщност това истина ли е или е лъжа. Аз това го споменах. Който обича да лъже, той обича и да краде. Извадил съм го. Принцип, може да се кажат някои неща тук. Аз оставам вие да разберете повече или да го намерите и да помислите. Лъжливият и скъперникът лесно се спогаждат. Виждате ли как, ако може да го перафразираме рано погледнато, човекът, който има прекалено много мисли в главата си, който е в емоция, и скъперникът лесно се погаждат. Което означава ли това, че човек, който има прекалено много мисли, ние сме говорили преди, че това нещо е свързано с бъдещето. Ако човек мисли прекалено много за бъдещето и не е тук и сега, дали пък не е скъперник, както се казва в тази пословица-поговорка? Другата е, лъжата корен не хваща. То е ясно, защото тя е много бърза, тя няма как да се задържи на едно място, защото просто хвърчи в облаците от ум на ум. Което е интересно, да. Така, излъжи го да ти вярва. Е, това е една друга, която е интересна. Защото човек, когато живее прекалено много в лъжите, пак споменавам, че те стават за него вяра. Тогава той обаче живее в лъжовното царство. Никога не може да познае истината. Интересни са, извадил съм ги, просто на мен ми направиха впечатление, за да ги изкоментирам и да ги чуете вие. Всеки лъжец си има слушатели. Нормално е в това царство на лъжите по някакъв начин да има други, които да слушат. Понякога лъжата си има място. Понякога и лъжата си има място. Това е така, най-вероятно, за да може да провокира и праведния, колко е праведен, докъде е стигнал, в което самият той може да разбере или по някакъв начин системата, Вселената го тества и му пише оценка докъде е стигнал. Така, на магарето вярват, на мене не вярват. Магарето няма мисли в главата си, затова не може да лъже. Така че мислите се появяват в човека и тази игра е изключително готина, докато човек не се осъзнае. Когато той почне да се осъзнае и да разполага с голямо количество енергия, тогава започва да работи голяма част от главата му и той почва да контролира мислите си. Когато контролираш мислите си, това означава, че си много по-близо до истината. Ти разбираш повече. Защото когато не можеш да контролираш нещата, това е лъжа. Всичко, което контролираш, е истина. Всичко, което не можеш да контролираш, това е лъжа. Така че, за магарето съм съгласен. Така, ако се излъже човек, може да каже правото. Значи, понякога, нали, хората сме толкова в лъжите, че толкова сме в този свят, че ако се излъжеме, буквално тя истината ще излезе напред, което също много ме кефи. Не знаеме кое е лъжа и кое е истина, защото сме се оплели. Пак споменавам прекалено много мисли. Човек не достига до истината. Така, не лъже само когато спи. Това е интересно, защото тогава мозъкът му не изчислява. Забележете, когато спи човек, мозъкът му започва да влиза в алфа, той е в бета частота, която е по-висока частота, в която той наистина има активност. Смисъл му е направен, така сме устроени, конструирани, да може да
да действаме. Тоест, да правим напред нещата, един вид, да използваме главите си, но хубаво е да осъзнатия човек да работи осъзнато с по-малко мисли или да вкара мислите в това да разбира чувствата на човека с петте сетива. В смисъла на петата раса на човеците, нашата, която ние се намираме на планетата Земя, е да може да работи с всички енергийни центрове. Тоест с всички чакри, които познаваме в себе си. Енергийни центрове, някои казват пак, че са хиляди, да кажем, за да по-лесно да ги разбираме, са ни дали 7 или 13, без значение. Така, само да проверя за въпросчета. Да, Ани пише. Привет, здравей, Ани. Какво мислиш за благородната лъжа, когато човек иска да предпази близък човек от страдания? Виж, ти самата го пишеш. Когато в изречението и в думата, в смисъл има лъжа, това си остава лъжа. Въпросът е ти какъв смисъл вкарваш в това нещо. Ако с тази благородна лъжа ти правиш човека по-слаб, който ти няма как да знаеш, ти не му правиш услуга. Така че благородните лъжи понякога са непоискано добро. Непоисканото добро не е добро. А ние си мислиме, че правим благородна лъжа, всъщност вместо да му кажем каква е истината, защото това е обратното на лъжата, ние тогава го вкарваме в чувствата. Когато човек влезне в чувствата, той разбира, почва да разбира себе си. Колкото по-бързо почне да разбира себе си, пътя е от главата към сърцето. Т.е. защо трябва да живеем само в главите? Това е интересният момент, в който да изчисляваме бъдещето, за да мога постигнем дадени желания, които са лъжа. Ако ние разбереме тялото, ако разбереме как работи тялото, ние ще разбереме, че всъщност не е необходимо да предпазваме близкия човек, а е хубаво да предпазиме себе си. Тоест, с една такава постъпка, ако искаме благородна лъжа, всъщност реално погледнато, Вселената, знаете ли какво прави? Взима камъните от раницата на другия човек и ги вкарва в нашата, за да може ние да си вземем урок. Аз лично предпочитам да се каже истината по начин, който е подходящ. Забележете, сега няма да си стъпаниме там и да кажем, гледай, сега остават ти 2 дена живот, избирай. Нали, дали да отидем на море или да отидем на планина. Не. Смисъл наистина трябва да има емпатия към човека и да се използват подходящите думи. Това е Исай Баба го казва непрекъснато. Смисъл на нашето съществуване е ние да направим комуникация. Когато опознаем чувствата си, ние разбираме как да сме във връзка с другите хора. Така разбираме повече и за себе си. Затова смисъл на благородната лъжа е само благородна. Иначе си остава лъжа, което само помислете. Дали другия човек от срещната страна би искал да го излъжат? Ако е в ниско ниво, споменах за една от пословиците тук, по-добре да ме излъжеш, да не ми казваш истината. Това означава, че нивото му е такова, в което той не иска да разбере своите чувства. Когато човек разбере своите чувства, той може да достигне по-лесно до свободата и до мисията в живота си. Хората, които не искат да разбират за чувствата и за мисията в живота си, те много често искат да останат в лъжите, защото там е по-лесно. В смисъла на чувствата има работа. И то вътрешна, в което ти махаш, ние споменахме, ти махаш
рибите в реката, ти ги пускаш, това е работа. Нали? Веднага питам, колко от вас направиха практиката с реката в началото? Това си е работа. Когато се започне с някаква работа, хубаво е да знаем, че само мозъкът по някакъв начин ни ограничава. Защото в тези медитативни практики, включително и в тази, има огромен смисъл. Смисъл е да го направим. Ако не го направим, то не работи. Кой ни ограничава? Лявата половина на мозъка. Защо? Защото прекалено много мисли. Когато мислиш прекалено много, ти си в лъжата. Ако тези от вас, които направиха практиката и които усетиха как се чувстват, тези от вас, които усетиха как рибите излизат от главата, това е чувство, което ги доближава много повече до истината. Така, правейки тази практика, осъзнават всъщност, че дрехата, която носят, е нещо, което предпазва всъщност истината. И е хубаво да има доверие между хората, когато се случва тази, както каза Шани, благородна лъжа. Когато има доверие между хората, тогава истината не боли, тогава човек си взима урока, даже е благодарен на другия, който му казва истината. Разберете, свързано ли е, имаме ли лъжа, имаме прекалено много мисловен процес, ние сме в бъдещето. Там ние даваме енергия. Енергията, за да я спестиме, хубаво да разберем, че не трябва да имаме толкова много мисли. Ако спреме мисловния процес, който ни пречи, ние ще съберем енергия. Тогава всъщност ще разберем и ще се свържеме с сетивността, за да усетиме чувствата. Няма как с малко енергия ние да включиме сензориката в нас. Няма как. Просто тази сензорика иска енергия. И точно затова голяма част от всички системи, на които маркетингови, са в това как да ни вземат от енергията, включително и парите, да ни направят мисловен процес, в който да имаме желания, които са свързани с мечтите ни. Ако искате, мечтите са чиста лъжа. Защо? Ми вие не може да ги пипнете. Ще кажете веднага, ама не мога ли да мечтая? Можеш, но просто знай, че тогава си в лъжа и тогава работиш лявата половина и тогава ти хабиш енергия в нещо, което не съществува. Веднага задавам въпроса, какво ще направиш, за да можеш да реагираш и да реализираш тази мечта. И то днес с твоето физическо тяло, а не с мисълта, с лявата половина на мозъка. Ако имаш мечта, значи по някакъв начин ти трябва да мобилизираш уменията и знанията и физическото тяло за осъществяването на тази мечта. Това е да мислиш в чувството. Ако усетиш и трансформираш мисловната дейност в чувства, как ще се чувстваш, ако искаш да имаш къща, как ще се чувстваш в тази къща, това много повече ще те доближи до принципа и разбира се, ако имаш енергия, до принципа да тази къща да е много по-близо до тебе. Ще видиш как ще се случат така нещата, в който по един или друг начин някой ще се обади, ще се завъртат така нещата, за да можеш ти на физическо ниво, в истината, да започнеш да действаш. Но няма как то. Истината е в действието. Мисловният процес е нещо, което е хубаво да го извадиме, тези мисли, които казвам, в емоциите, които са ежедневните, свързани с желанията да притежаваме разни неща, са нещо, което са ни карани в главите, за да мога да ни източи енергията. Това е лъжа. Тази лъжа си има смисъл. Да съществува. Тя е божествена. Докато не я усетим. Ани, аз ти благодаря. Пет минутки накрая за
медитацията. Ако имате някой въпрос, съм на среща. Ще ви кажа още нещо, което е изключително важно. Кой е органа, който отговаря за елемента етер? Имаме два вида органи. Единият е сетивен, това е слуха и ухото. Сетивният орган, който отговаря за елемента етер в нашето тяло, е ухото. Сетивността е слуха, а този, който е отговорен за действието, това е устата. Точно за това е казано, с устата ще можеш да сътворяваш. Обаче, когато си в етера, нали, този етер, който се намира около нас. Сега забележете колко интересно е принципа, в който за да имаме повишаващ елемент на етера, е хубаво да чуваме повече. Чуваме, принципът е такъв, около 80% слушаме, чуваме и 20% говориме, за да може да сътворяваме принципите. Това е нещо, което исках, нали, така да ви кажа накрая. Ако има изречението, което аз искам спокойствие в изречението, и в това изречение аз искам спокойствие, ако ние се умееме, говоря за процеса на чувстване, ако ние се умеем да махнем аз, което е егото, и да махнем желанието, което е искам, остава всъщност спокойствието. Така че аз искам спокойствие, махам егото, което е аз, махам искам, което е желанието, и остава нещото, което е наистина чувството. Затова кога сме спокойни? Кога може да постигнем спокойствие? Когато махнем егото и когато махнем желанието. Инициацията в рейки, сеансите, които правя в рейки по принцип, е истина. Защо? Защото тя е свързана. Микао Суи принципно е свалил. Тя е, как обичам да казвам, босовска. Тя е истина, защото се случва с инициация, с принцип, с ритуал. Затова е много важно да се правят ритуали. Без значение. Аз даже си имам ритуал за това, когато изхвърлям скъсани дрехи, които съм ги носил дълго време. Защото ти се свързваш с истината. Нещо, което ти е дълго време ти е служило, правиш си ритуал, за да можеш да му кажеш чао на енергийно ниво. Това е истината. Когато не се, защо го казвам това нещо, когато прави ритуала, то е истина, защото се случва нещо, как се казва, черно на бяло, ти го усещаш това нещо. Хора обаче, които работят с енергията, без да има това нещо с мисълта си, разбира се, че може да правим много неща с мисълта си. Просто знайте, че има много лъжовни схеми, които се свързват с царството на лъжите. Хубаво е, когато увеличим нашата енергия, когато увеличим сензориката, сензитивността, петте елемента в нашото тяло връзка, ние ще ги усещаме тези неща. Ние просто ще разпознаваме кои неща са лъжа и кои неща са истина. Тези от вас, разбира се, които искат, ще направим едно упражнение, една практика за практика, свързана с нещата, които говорим за истината и за лъжата. Просто я усетете, ще се почувствате по-добре. Тоест, накрая е важно усещането и чувството. Всяко едно такова упражнение, за да се доберете до истината, създайте това чувство в себе си. Затворете си очите, тези от вас, които искат, разбира се, да го направят. Затворете си очите, дишайте, издишайте дълбоко.
Направете мозъка свидетел на тези процеси, които се случват. Нека той просто да притихне и да се наслади на това, което се случва около него, а то се случва. То е факт. Дишайте, издишайте няколко пъти с корема, като минете от главата до пръстите на краката. Усетете принцип цялото тяло, където има някакви напрежения, умора. Дишвайки релакс, се опитайте и махнете цялото напрежение от тялото ви. Тези участъци, вкарвайки енергия, бъдете там, видите как тези участъци стават релаксирани и ще ги усетите как тази болка намалява. Направете го още няколко пъти, ако имате повече такива участъци. Усетете тялото отпуснато, отпочинало, спокойно. По-леко може да го усетите. Добре. А сега усетете и вижте как се качвате на един влак. Влезте във влака, усетете как влакът тръгва и вие се движите, като се намирате вътре в този влак. В купето няма никакви хора, вие сте сами. Усетете как влака се движи, погледнете наляво, погледнете надясно и изберете къде да седнете, на една от седалките. Докато се движи влака, усещайки го, погледнете през прозореца навън и вижте как природата се движи, минавайки бързо. Далечината вижте къщи, усетете как хората живеят там, как има живот. Гледнете природата около вас, наблюдавайте този процес, докато се движите във влака. Тези от вас, които искат или не виждат нещо, което е интересно, могат да се преместят от другата страна на влака, срещу положната, да седнат на другата седалка и да погледнат през прозореца навън. Усетете тази природа, която е навън, в същото време усетете как сте в този влак, как влака минава бързо. А сега, докато гледате природата навън, завъртете глава и вижте от страни на съседната седалка още един човек, мъж или жена, няма значение. Как също гледа към вас. Попитайте този човек за неговото име. Попитайте към какво се стреми в този живот. Попитайте го какво прави, с какво се занимава. А сега му разкажете за вас. Усетете този човек приятелски настроен, дружелюбен, в хармония. Усетете как между вас има наистина добра комуникация. Създайте
едно чувство във вас, в което вие комуникирате добре с този човек в влака. Усетете и влака, и тази комуникация, която се случва помежду ви. Добре, а сега му благодарете по начин, който мислите, че е най-удобен за вас, за случващата се обстановка. И усетете как влака намалява скоростта и спира на спирка, която е вашата спирка. Благодарете на себе си, на влака, че ви е докарал до вашето крайно място, където трябва да отидете. Слезнете от влака и бавно може да се върнете в настоящето, тук и сега, като отворите очи или разтъркате длани и пръстите на краката и ръцете, усетете тялото и се върнете тук и сега. Това е едно кратко упражнение, с което лесно може да направим така, че да сме в защитена среда, в обстановка, която е подходяща, за да може да разбереме повече и да комуникираме с хората и да осъзнаеме нашите чувства. Осъзнавайки природата, осъзнавайки неща, които се случват в нашето ежедневие. Може да напишете как сте се почувствали. Винаги нещата са много прости. Идеята е да притихне лявата половина на мозък. Към това се стремиме, с цел да няма мисли. Или ако има мисли, нека те да обслужват чувствата на нашето тяло, което се стреми към истината. Това беше, приятели, от мен в днешния ден. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви за интереса, който проявихте. Благодаря на всички от вас, които направиха двете практики. Те са уникални, те са специално за вас и поздравявам тези наистина, които ги направиха, защото това наистина работи. Въпросът е кога нашите мозъци вече ще го разберат, когато повярват, когато притихнат, а не продължат да изчисляват. Те са много прости. Малки стъпки към големи резултати. Направете някакви, кой знае какви гигантски скокове. Няма смисъл от това нещо. Действайте напред. Бавно ще видите как след това, като се обърнете, ще видите колко много сте извървели. Още един път прегръщам ви всички. Благодаря ви и до нови срещи. До скоро!